Добър ден, здравейте и добре дошли. Аз съм Autodrive и правя едно много бързо и кратко включване преди видеото, което съм ви подготвил за днес, просто защото то е достатъчно дълго и само по себе си. Час и 20 минути ще гледате допълнителни часове на автоматик. Минахме през доста ситуации, понеже бяха наистина интересни. Реших, че могат да ви бъдат полезни, така че ако е така, не забравяйте палец нагоре да се абонирате и да натиснете камбанката за следващият епизод. От това зависи дали ще има и епизод номер 2, пък от тази поредица. Искам предварително да се извиня за качеството на записа, тъй като това реално е запис от стрим. Искате ли да ги гледате тези стримове? Линкове към платформите, където излъчваме на живо, пък ще намерите долу в описанието, както и към различните ни социални мрежи. Аз ви оставям да гледате, приятно гледане и пак казвам, не забравяйте палец нагоре. От това зависи дали ще има епизод номер 2. Тук наляво ли реши да ходиш? Дясно е по-лесно. Излизам, да. Да. Сигнализирам, че излизам и си. Само този как да мога осигуря дистанцията. Той На реши кой? да си я Той дет се осигури. качи на тротуара ли? Да, същия. Добри инстинкти има. Добре, този там ме чака. Той е 10 мегач, не ти трябва. Само се сви с волана, защото иначе означава, че ще решиш да завиеш там. Добре. Сега въртеля. Наляво. Да, Този той ще паркира. паркира, да. На всичкото отгоре, както беше спряла, беше позиционирала автомобила и да беше решил да завива в нашата уличка, пак Нямаше да нямаше има как място. да мине. А пък да не говорим, че кръстовището е нерегулирано И аз съм с предимство. и ти си да. дясно стоящ. Има той пък вече беше навлязъл в тая лента. А моята беше заета. Да. Както онзи ме изчака. Защото пък моята лента беше заета. Май. Къде? Ами там на тази улицата, директно като излезахме от паркинга. Е, там твоята е заета, ама Да. ако имаше някой отсреща, ако ти го видиш, че е влязъл, вече се спираш в началото и го ама става чакаш. въпрос, че онзи ме видя мен и той ме изчака. Да, защото вече беше влязъл. Да. Да. А не беше ли аналогична ситуацията тук? Не, защото там по принцип е широко и две коли могат да се Аха, разминат. добре. Та преценка още ми е слаба. Там специално се разминавам с без значение автомобили, камиончета и така нататък. Добро утро на Стефан, на Фокси, добър ден, че не с него днеска вече се писахме малко. Ти гледа ли се записа? Да. С мъжа ми го гледахме. И как оцени карането ти? Ами каза, че е добре да си изкарам всичките часове и после да взема допълнителни за нашата кола. Защото на места съм ти се карал за странична дистанция. Ами не, каза, че все още доста ми подсказваш. И че той не знае доколко би могъл да прецени къде имам нужда да ми подскаже и къде ще се оправя сама. Надясно, да.
И те тук няма как. Този както е спрял, просто няма друг вариант. След белия? Да. Той пък даже и зави. След белия би ли пресякла пеша? Да. М? Да. Значи, щом пеша можеш, колата не се изнася по-бързо, отколкото ти като ходиш. Има логика в това. Наляво. Тук левия завой е гаден. В Трябва какъв да ги смисъл е чакам. гаден? Първо трябва да ги чакаш, второ масово хората са свикнали, когато се смени сигнал, защото на повечето места е така, отсреща също да се сменя те да спрат, нали? Да, ама тук остава зелено за отсрещните. Ох, това е гадно. Да, така че нищо, че горе се сменя сигнала, продължаваш да ги дебнеш и ако ги има, трябва да ги чакаш. Иначе съм много по-добра, отколкото бях де. И определено автоматика също помага за това. Тук си е само возене. Да, много, много ми харесва. Наляво към паркинга. И някъде вдясно, където си харесаш, едно перпендикулярно паркиране назад. Буквално където си харесаш. Ами е тук някъде. Добре, нямам претенции. Май, да се изнесе. Не, екстра е. Тама не да. Май трябваше първо Така, аварийките. добре. Добре, свети ми R. За малко да пусна чистечки. Какво стана? Пусна спирачка, дай газ малко. Що не тръгна, защото си в дупка. Добре. Защото си бях махнала изцяло крака от Да, спирачката. защото е дупка и тя се стои в дупката. Така. И сега вече изправям. Заповядай. Много благодаря. Молим. Давай назад. Още малко. Пак трябва. Толкова. Това е. Поздравления са по автомобила, който е до нас. Добре, тръгваме наляво. Влади вчера за първи път е карал колата с ръчни скорости, си троя на малки. Кой това? Влади. Някой. Някой. Твоите курсисти. Нашите курсисти. Бил загасил 5 пъти колата. 5 пъти е нормално да я загасиш на първо каране. Надясно. Иначе Стефан карала е с мен с Елиза тук. С колко часа изкара с мен? 4. 4, да. 4 с мен, преди това карала с колегата 6. И след това карах 4 на ръчни и 6 на автоматик. Да. И имам книжка от 7 години, която не съм ползвала. Да, то не са само тогава. Направо ще продължаваме. Ти го измисля, моля завой да го направиш 2 пъти. Един път наляво, един път надясно. С ремонт, без ремонт. И да ходим на кръгови. На това кръгово влязахме в най-вътрешната лента, защото бяхме за лев завой, нали? На кое кръгово? Аз не помня къде ходихме в това. При Македония ходихме. На руски паметник сме ходили. Да. Да, там влязохме, защото правихме ляв, ползваш лентата на лявата.
Иначе ако бяхме за втори или за първи изход, щяхме да сме За в първи другата. изход ще да ти е дясната. Най-външната. Да, за втори изход е средната. Средната. Да. Да си го припомня това след че. Да не се колебая в реална ситуация. В реална ситуация има маркировка, долу се гледа и маркировката. На светофара ще завием наляво. Тук покрай този ръв адреналина ми е на 8. Защото е достатъчно широко. Ими да, ама. Мисля, щом автобуси минават и тролейбуси, минават. не е чак толкова страшно. И с тях като минавам, имам чувство, че аха, ще хлъзне. Завъртай, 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 завъртай. Има Ще тук сте гледа напред. И камиона той е паркирал, спрял, виж, че го товарят. Да. Айде, да. Изправяй. Ето така. Какво викаш, с ремонт, без ремонт, всякак. Седно То също сега е. без ремонт няма да може да е. Е, до 5. Да, няма да можеш да ме караш с мене без ремонт. Зимата. Да покараме малко на сняг. Надясно. Живее ето тук. В този блок. Точно срещу 7-3. Да, и там работи. Буквално срещу офиса си. Дето се вика, ами срещу това е работното някакъв жив място. късмет. Аз работя тук отпреди да заживея тук. И ще ми се налага да паркирам там. Те ще се налага да паркираш където има място тук. Да. Ами там най-често има шанс. В учебно време специално. А тая табела там отсреща, Коя къде? малко по-напред карай, ще я видиш. Логото на Кат, на Йоан. Мисля, че може да минем покрай нея. Покрай онази? Да, тук покрай она. надясно? Тук надясно нямаше изход. Да, вярвам, че горе беше. Аз верно не видях тази табела, къде е била. Нещо съм я проспала. Това е нова сутринта, тук беше отворено. Те сега са влезли да копат. Не, ние буквално преди половин час минахме. Наляво искам обаче, не наляво. А, Надясно. Върти вляво, дясно сега заради табелата. И сега с ляв мигач, да, наляво. къде беше разположен знак, който съм проспала? Кой знак? Ами, нали някаква табела казва? Не се е сложили долу още. Беше на една страна Аз завъртяна. реших, че аз нещо не съм видяла. Не. Просто Че не се е някакъв сложили мой още. пропуск. Добре. Не, аз се видях къде е, ама беше напреки защото на... викаше тая табела пътя, и реших, че аз нещо не надясно. съм... Нещо съм проспала. Къде се намира? А тук какво ще тук правят? някакво ново 20. Добре, Давай. да ги държат. Вече не. Е, Не, вече. Тръгнаха. Виж, колко бързо се изтеглят. Да, много се бързи. И тук нещо ново подкарах. Да. И пак надясно. Щом е контрол на транспорта, най-вероятно ще слагат такова за спирката. Да, ние нали се чудехме нещо Надясно. за тази Къщичка ще я слагат. Внимавай с велосипедиста, който беше зад нас. Той вече е далече, даже червено му светна. Но по принцип тук на този десен завой внимаваш с велосипедисти и с пешеходци, ако им светна зелено. Да, за пешеходците знам. За
велосипедистите още. Няма много тренинг. Въпреки, че им гледам, на тях обърнах внимание, че като преди на мен да ми светне зелено, малко по-рано на тях им светва и обикновено, ако има, те се изтеглят. Стига да не е някой, който е бил по-далече, нали, си навакса в... Пак надясно на светофара. Сега класическа ситуация с пешеходци. Да, завъртай волана. Ако не завъртиш волана, ще влезеш в насрещното. И ако Мерцедесът се беше изтеглил по-напред и се беше спрял на стоп линията, нямаше как да мине. Това искам да го упражняваме, той, защото нещо много не мога късно да почваш да преценя свиваш. точно тогава. Да. Това е малкото тренинг. Забелязах, че десните завои в някакви ситуации са ми по-трудни от левите. Точно Да, заради защото е това. по-малък радиуса на завиване. Да. Да, по принцип, нали, Пак десните дясно. ги водят по-лесни, а пък на мен са ми реално по-трудни. И сега ще влезем в дясно на вашия паркинг. Супер. Защото не ми се минава пак покрай табелите. Това е паркинга на другия блок, реално, ама ние си нямаме наш. Ако някъде намериш място, паркираш и обръщаме в обратна посока. Добре. Ако не намериш място, ще трябва да караш назад. Колко хубаво. Е, там мисля, че виждам. Да. Даже май е достатъчно като за мен. Екстра. Така. Още малко. По-към края гледай да са на автомобила. Така. Флорийки. Седна. Нещо такова. Екстра. Де? Наляво. Флорийки мигач. Фокс, много бързо действаш. Се отметваш задачите. Тук да ги изчакам, че им свършва тротуара. Добре, на мен не ме пречи да ги чакаме. Те могат да решат да ходят надясно. Може. Могат да решат и те да те Те чакат. ни чакат, да. Ох, тя издве миличката. Бяхме са две. Защото то едното е такова, дето може самото то да се вози в количка. Да. А пък има и второ. Тази баба. Малко съм в средата. Как ти тази седмица са добре, цели 6 часа се изкарала, браво на тебе. Те хора как ходят с маски по улиците. Мен тук повече ме притесняват в учебно време учениците, които ходят по улиците, дори и да Надясно. има свободен светофар.
десен. Не. Сега. Зелено е. По-зелено няма да стане. Ами аз загледах този. Дето беше леко. Ето виж, тук където ти е тесничко по принцип и се знаеш, че ти е тясно по принцип, се го правиш завой както трябва, обаче когато видиш малко повече свободно пространство и тогава се изнасяш повече. Идеята е всеки път да е така. Да. Добре. Защото тук не съм ти помагал, сама си го преценя как да се го завиеш. Сега не бях ли да кача гуми на тротуара? Да, ама беше на достатъчно разстояние. Надясно ще завием на светофара. Надясно. Ползвай се десните Точно ленти. щях да питам от тая или от... Тясната. По-лесна. Винаги десните ленти са по-бързи, тук са по-бързи. Са по-лесни, а тук специално и са по-бързи. Виж лявата лента колко трафик има. Да. Дясната лента няма почти никой. Виж знака е тук зад дървото. Лявата лента е за направо ясно. Дясната е за направо и за надясно. Дали направят да се виждат малко по-добре? Трябва. Защото ти тук знаеш, че има знак, ама... И да гледаш там точно, ама... Ако не минаваш всеки ден по 5 пъти от тук... Не си мигача. Да, всъщност Карай не си си. казала надясно. Твоята лента стои. И сега вече, като се влезеш тук, ляв мигач и се престояваш. Караш с неговата скорост. Да, с неговата скорост. Когато си с неговата скорост е лесно. Ако го виждаш, че те настига много бързо в огледалото, тогава вече спираш и го чакаш или намаляш и го пропускаш. Това не мога да преценя точно колко бързо се движиш. И заглеждаш го, защото стои на едно и също място, значи е с твоята скорост. И когато е с твоята скорост, можеш. Има логика. Тук имаше знак 30. Да, Фокс, то така е по-логичният вариант. Който иска да се занимава да си дооправя профилите, да си ги дооправя. Иначе при стандартната регистрация така е супер. Потребител, парола, имейл и до там. Благодаря ти за фалочето, Саши. На светофара сме направо. Тук знакът лъже. Дясната лента е за направо и за надясно е вярно. Лявата лента е само за наляво. Така че се стои вдясно. Иначе знаците ги има. Хубаво е да са актуални. Да. Да, то, който пък се вижда, не е актуален, е просто... Добре дошли в реалността. Да. Така, екстра. Дупката под колата. Да. Това беше свирепа дупка. То е някаква шахта накривена. Вие вече знаете дали аз крещя на курса сти, дали се карам и как се карам. За достатъчно стримове сте изгледали докато работя.
Не го заобикаляй. Чакай го да се изнесе. Айде, давай, все още е зелено, може да се изнесеш и ти. Тук вече ще трябва да... няма да го заобикаляме, той тръгва автобуса от спирката. Обаче стана много модерно това Art and Wine. Аз там се бях наканила да ходя и забременях, дойде локдаун и сега вече някога. Твоята лента се караш. Аз май така направих за сега. Тук беше за зоопарка, нали? Екстра се. Тия са малко по-бързи. Те да са си бързи, ти се караш с 40, тебе това ти е ограничението тук. Да не кажем, че на места даже падаме на 30 заради легналите полицаи. Йоанне, не съм много съгласен. Зависи дали си взел вътрешен изпит теория или не си. Когато решиш да сменяш фирма. Ако решите да сменяте фирма и не сте си взели вътрешния изпит по теория, може и 30 часа да сте изкарали, на новото записване почвате от начало. Ако сте си взели вътрешен изпит теория, продължавате оттам докъдето сте стигнали. Значи продължаваш, ако решиш да се местиш, продължаваш от часовете докъдето си. Прави се една копия на учебния ти картон от фирмата, където караш към момента. Заверява го ръководителя на учебния център и с копия на този картон отиваш и се записваш в другата фирма и продължаваш от 20 час, примерно, ако си стигнал до 19. Надясно, да. Отиваме към кръговото първо на телевизионната. Там ще караме направо през него и после отиваме на 4-ти километър да направим един обратен. Да. Или там не знам колко ще са де. Те тук са 3 след светофара, така че да, дясната, средната, която от двете си харесаш. Може да се смени сигнала, да. Те затова тук масово хората завиват надясно от лентата за наляво. Така ли правят? Да, това е редовен номер. Не сега виж колко на коли ще се наведат и тук зад камиона, всичките ще завият надясно. И те за моята лента ли ще се бутат? Или ще си влязат? Не, те там са 3. Аз затова ти казах или дясната, или средната, за да можеш да оставиш място на другите да влязат в лявата. Не, имам предвид за тук, за този завой. Да, те са 3 ленти. Като завиеш. Да. Да, всъщност.
И сега с ляв мигач към съседната. И ако се загледаш в огледалото за обратно виждане, ще видиш колко много коли завиват над светофари от двете ленти. Защото завиват едновременно. Какво се чува във вашите среди за учебната година? Ще има ли онлайн пак или? Не смеят да прогнозират много, ама според мен вероятно ще има, но не за най-малки. Да. Първи до четвърти според мен почти няма да са. Вече 5 до 7 ще гледат и те да са максимално колкото се може. Тук сме отдясно. Сними гача. Гледай маркировката. Още не мога. Сега вече може, да. Даже Ма по-плавно. не чак. Толкова рязко с волана не ти трябва. Давай да карай. Има ли някой дясна лента, защото това ще свършва? Няма. Виж колко по-плавно става с волана. Няма смисъл от такова рязко въртене. И гасиш мигача, на кръговото сме направо. Светофара знака ти го позволява да ползваш дясната лента. И понеже сме направо, сега трябва да въртим през външна лента. Мигач, ако ще пускаш ляв, за да кажеш, че няма да излизаме през първият изход. Марков пита C категория колко години. C1 е на 18, C-то е на 21. Ама от C1 няма смисъл. Много. То зависи за какво ще го ползваш. Давай напред. Вини пътеката. Давай, с него. Той те паза. И с 10 мегач, когато ще излизаме. Сега, десен. Аз като мръдна кормилото и той се Обратна гаси. посока, той сега се да. Това е релентото, което изключва мегачите. 24 за автобус. Има ли малко? Малко, не много. Ако някой от те отляво иска да влезе в нашата лента, да може да го пусне, защото сме без предимство. Да, видях. Ама той заради наклона малко се дозасилих. Надясно ще завиваме, да се качим на Цариградско шосе. Тук. Да. Не я засилвай, нищо, че горе имаме лента за ускорение. Имаш легнал полицай преди това. И тук вече даваш газ.
И лайф мигач, защото трябва да се включим в движението. Ако няма никой в бус лентата, отивай там. После дебнеш още една лента свободна. Сега няма никой. И се караш тук. Тоест, тук как кара бус лентата. Ако е бус лента, защото не знам, не съм убеден дали остана бус лента. С някаква двойна маркировка. Двойна маркировка, където да. Тук с тази скорост. Нито едното, нито другото. Тази скорост е окей, 60. Да, Ограничението е 80. Да. Може да се засилиш още, ако искаш. Айде, ще се засиля. Че има много място пред мен и съм направо. Малко по-напред отбиваме вдясно, в смисъл излизаме от Цариградско и си мигача рано е. Виждаш ли отбивка? Няма, реших, че просто трябва да мина. Тя тук пак става бус. Има знак даже, че е бус. Да. Ето сега можеш 10 мигач, дясната лента. Поглед в огледалото, хвърля ли да видиш дали няма някакъв автобус заселен? Добре. Още една. Излизаме. Тук ти си с предимство, имаш знак. Но все пак това моторизма не го отнеса. Няма, той знае, че е без предимство. Гасиш мигача. Тук ще минем през долното кръгово. Да. Там ми се иска да направим обратен завой, т.е. трябва да се ориентираш там към най-левата лента. Аз би трябвало да съм без предимство. Би трябвало да си без предимство. Вижте колко е голям. Ето да, има ли други? Има един. Айде да, след него няма никой. Първо дясната и после лявата. Ето сега ляв мигач. Се пъхаш. И правим обратен завой. Лентите са две, така че можеш да се влезеш в средната. Не е задължително да търсиш най-вътрешната. Ето тази. И когато стане време да излизаме от кръговото, чак тогава пускаш десния мигач. До тогава си караш средна лента с ляв мигач. Левия мигач казва, че ще въртим, че няма да излизаме. Ето тук вече можеш да пуснеш, само да подминем изхода десен мигач. Сега погледни в огледалото, има ли някой дясна лента? Една. Само една се прибереш и от тази лента излизаме. Това е лява лента, там трябва да влезеш в лява лента. Дясната остава за тези, които бяха отдясно на нас. Гасиш мигач. Ето това ти е траекторията на обратния завой на това кръгло. Тук да не се ли прибирам? Не, продължаваме напред по Цариградско. Ляв мигач. Има ли някой в бус лентата? Щом няма, давай. По-лесно, когато са с по-висока скорост. Давай газ. Давай газ. Ето сега след джипа с плавно престрояване. Ето такова. И гасиш мигач. Видя ли колко лека корекция на волана и пак влязохме бързо в съседната лента. Това ме установих, че си има малко по-бързо волана, като
влизам, когато В виждам, друга че лента, идва... да, правиш много рязка маневра с ниска Ами, скорост. то е най-вече когато виждам, че има някой и си мисля, че така ще вляза по-бързо, което няма връзка, но явно така го асоциирам. Че като завия повече, се едно ще вляза по-бързо и ще мога да се мушна, а то реално... Това То зависи реално от влиза от скоростта, скоростта, да, не от а не от въртенето. волана. На рационално ниво го разбирам, ама така ми идва. Ще трябва да го коригирам. Направо караме, чак на Софийския ще завием наляво. Даже изпускането намерих. Да. Без да Оценявам искам. го. Съм окей в лентата. Супер си. Горе-долу по Стига да не криволичиш така с волана, докато глеждаш лентата къде е. Да, това е тъпото, че където гледам, на там вървам. Наляво на светофара. А те защо са затворили Цар Освободител? Не знам. Не лява лента, когато можем. Този. Ето сега, пуснат. Малко по-плавно на спирачката. Как чакаш последния възможен момент да се пристроиш? Ами просто не виждам, не съм си... Хем виждам, хем не съм сигурна дали имам възможност или се движи прекалено бързо другия. Защото той не стоеше на едно място, не беше баш с моята скорост. И тогава намали го пусни. Нали? Да. И гъсаш ми вече. Той засяках ли го или... Не. Той малко не знае на къде иска да ходи. Заобикаля дясно, ляво, въобще не си го засяко.
Леко не се засилвай. Спокойно там. Да. То това е малко... Да, Знакът ти е направо, пък маркировката ти е надясно. Има... С мигаче, без светофара мигаче ми е се надясно тая. и Светофара ти е на диагонал. Ма светофара всъщност най-ориентира май. Аз по принцип тук мигаче не пускам, така че... Те да знам, то не, че можеш да отидеш направо. Леко спирай. Сега правих тъмнел, направи ли го поне? Да, браво на теб. Чакай аз да го видя, че ми стана интересно. Това е уникален тъмбнел, между другото. Много благодаря, много яко е станало. Средната лента е нашата. Възлизаш от средната, влизаш в средната. Това, че левата е тясна, ние вина нямаме. На мен адски много ми харесва. И определено май е най-добре от всичките, които имам. Не се засилва, имаш пътека и нямаш видимост. Идеята е да не спрем рязко като преди малко, да. Не, на Софийския свихме наляво и сега отиваме към руски паметник. Днеска на Ева е ден за кръгови. Да. На кръговото, наляво по паветата на Борис. Ето тук
тук ли да сменям? Не можеш от тук, можеш по-напред, можеш и от тази лента да останеш, мисля, че... Че си стои. Внимавай с този, малко по-голяма дистанция, особено както е така вредата се отваря, затваря, да може да отреагираш, ако я отвори. Виждаш ли? Тая лента също разрешава ляв. Да. Пускаш се левия мигач да кажеш какво ще правим. Гледаш да пешеход първо. Пускаме ги. Там без това няма много място, къде да застане. Сега вече има. Вече, Трамвайните чакай линии малко. не се ползват. Май, Ами да, има... да, още не се ползват. Там средната лента трябва да караме. Стой си в средата. Тук къде трябва да излезем? Средна лента. И по Борис наляво. Добре. За лентата разбрам. Да, ляво каза. Ако колата до тебе тръгне, по принцип мога да тръгнеш с нея, защото той те пази. Сега. Не бързай да пускаш мигач. Ето сега десен. Десен. Излизаме по Борис от лявата. Дясната остави свободна. Ето сега. И вече ако искаш с десен мигач, можеш да си ходиш дясна лента, когато решиш и прецениш, че няма автомобили. Докато гледаш надясно, не ходи наляво. Ще ходим? Не. Аз ще ходим наляво на светофари. Де. Виж го, на едно и също място е. И гасиш мигач. На всичкото отгоре те ти виждат мигача, те знаят, че ти искаш да се пристроиш. Не, добре, че знаят, че това. Добър ден на Дини. Защо съм с ляв мигач? Не знам. Ляв ли беше? Ами... Си го цъкнала явно по-силно, като го изключваш. Да. Направо сме. На Кауфман, след Кауфман ще завием наляво по Гешов. Не се сещам къде е Кауфман. Не, малко Добре. по-напред вдясно. Да, той е Кауфман. Кауфланд Крива река. Те говорят Кауфланд Пирогов, ама той се води Кауфланд Крива река. Аз ще я ползвам, той YouTube няма ли да се я намаля? Ето ти го Кауфланда на Пирогов. И сега за следващото... Наляво съм на светофарите. Да, ляв мигач, ориентираме се към лявата лента. Мога ли си? Сори, след малко. Тук първо гледаш светофара за направо. Да. Като светна зелено, ако има място, се изнасяш в кръстовището, ама само ако има място. Добре, Ако няма място, се стоиш на стоп линията. Защото обикновено тук третата, четвъртата кола вече не могат да влязат, защото от другата страна няма място, а пък следващия не се изнася. Не, не ти пречи, тук не ти пречи. Тези ли са с междинна организация или не Да. баш? Че не се застъпват, освен всичко другото. Затова е проблема, когато на лявата лента, тук на левия завой. Че тук светва зелено, ама там светва червено за наляво. И оня не дублира той, а? Да. Поне така бяха, сега дали са ги оправили, не знам. Не, разминава. Не, ето. Зелено за направо, там е червено. Ако няма място, не влизаме, така че караш бавно
И сега като виждаш, че има място, вече може да се пъхнеш. Тези с нас ли ще завива? Ще мине. Не, само тебе ще те пусне. Може да изтеглиш малко напред още, да освободиш още малко зад нас. С тебе пък още по-малко искам да си говоря. Жената е червена. Трябва лента е заета. Тези отляво са с предимство, ако ги има. Той сам си влезе, да има, намали. Тук може да се ориентираш към дясна лента, защото лявата свършва, да. Има маркировка пред тебе. Внимаваш с дечицата. Защо има само един преподавател? Не трябва да са двама На по тази група принцип. трябва да са минимум двама. Но това се спазва, ако е държавно училище. От занималните От слагат занималните, колкото имат. частните. Може и 3-4 да сложат, може и един. Тук ще успееш. Иска да видя какъв цвят има светофара. Давай, Много близо ли бях? близко, бавно, надясно сме. Тай аз малко виж го тук. Ето сега вече може. Иначе ще го засече, защото и той трябва да ускорява и ти тръгваш. Той ми гаже десен как ги излага, че ще завиваш. Иначе сме надясно. Аз там исках да завием. Там ли искаш? Там Аз исках. реших, че тук Нищо. И тук може. Ама ги подведах, да. Сори. Да, още малко напред. И то се светна зелено. Сега не бързай да свиваш, понеже са от външна лента, трябва да влезем в най-лявата. Сега вече да са минали в Да, по-дясно. можеш. Ама чакай, гледай в огледалото. Искам да гледаш огледалата, когато се престояваш. И сега мисля, че Да. сме с една скорост. Като ме питаш, мога ли да се престоявам, отговорът ми е Да, да, т.е. разрешено е. Да. Той си в лентата. Но относно кога точно да го направиш, Да. искам ти да вземеш решението. На светофара ще завием надясно. Егач, десен.
гледаш в огледалото. Ако няма никой, още сега се пристрояваш дясна лента. Внимаваш с този с тротинетката. Осигуряваш му необходимата дистанция. Аз заради него намалих. Аз смених лентите Да, заради тези. заради паркирането няма проблем. На светофара ще завием наляво. Май ще има други светофари. Когато тогава. Аз не бързам, така че... Те спряха и спряха. Можех ли по-рано? Не. И аз нямаше да ме напора. Не знаеш дали някой няма да реши да се засили, защото може да му се смени сигнала. Защото те си бяха със скорост хората, нали? Сега Да. не се движеха с 20. Наляво сме. Завъртай.
гълъбчето. Надясно. Пак надясно на кръстовището. Сега вече трябва да се завърна малко в тротуара. Малко, не много. Тук направо. Направо, да. Тук пак сме направо на светофара. Това знак верен ли е? Кой? Че може и от двете ленти, да, Да. и маркировката е същата. Аз там, където не са верни знаците, гледам да ви обръщам внимание, за да ги позапомняте. Ема там, където са грешни, поне маркировка или светофар, нещо друго подсказва или... Да, само в последния момент. Да. И ако има трафик, ходи да се оправи. Да. Долу, на края на улицата на Т-образното кръстовище, ще завием наляво. Рано е за мегач. Виж, тук имаш първа пресечка, която на всичкото отгоре е разрешена. Чакай да стигнем до кръстовището и тогава пускай мегачите. Ето сега можеш вече. Там при тотото. Там, да. Тук си леко срещу движението. Има знак е там на мостчето. Добре. Тук трябваше вече по-рязко, ама... Така. Добре беше. Наляво. Това съм го минавала някога. Мостчето е И са ме двупосочно, изпитвали да. тук. Тук ли сте изпитвали? И тук. То къде ли не. Но и тук. Надясно. На един Без бивш предимство. вече изпитващ му беше любим маршрут това. И може и при него да съм била. Мене... Колко съм изпитвали? 3. Третия и четвъртия път беше един и същ. Не, че сега не го изпитват пак тук, ама е много рядко.
Някой да се сети да ва кара насам. Наляво на светофара. Даже съм била в колата и с други деца ги изпитвали тук. Да, не, ти просто явно си оцелила съответно изпитваш. И е късал тук. Да, редовно. Това е причината да ва прекара от там. Не, сигурно, да. Защото там, особено ти като си карала курсовете преди години, на мостчето редовно имаше паркирали коля. Мостчето е двупосочно, завъртай, за да се ползваш твоята траектория. Свет на жълто, те спряха, изнесе се. И става още по-тясно и правилната преценка за разположение е много трудно тогава. На изпитите точно май нямаше паркирали, но като се упражнявахме е имало. Да, тук специално се стоиш зад автобуса, имаш двойна непрекъсната. Той не може да си е вдясно заради... Той няма как да е вдясно заради паркиралите. Тая крава първият път, като я видях. от другата страна. Ах, тая крава не съм я виждала. Тя беше първият път, като я видях, беше тук точно. И беше застанала настрани, защото аз я виждам отдалече към брето, където е, защо са докарали с жива крава. И да, тя наистина е много реалистична. Много е реално. Това е реклама, виж, от кога съм го запомнил, знам, че имам лекарница там. Не, че съм я ползвал някога, ама... Да, ма, ако ти трябва нещо такова, знаеш, че има. Да. Давай леко напред. Добре, той може да продължи по тротуара, имаш ли видимост? Видя ли, че няма? Мисля, човека си беше в колата. Да, с колата. Ема като съм го видяла, не трябва ли да го поизчакам сега? Дясна лента, може да покажи да го видиш. Дясна лента. Гасиш мигача, караме направо. Дясната лента, че лявата е само за наляво. Тая, в която бяхме. Мисля, сега съм си в средна. Сега да. И пожарна. А къде е, че не я виждам? От отсрещната страна беше. Тя мина. Ето. Сега през автобуса мога да я видиш светлините. Или вече в огледалото след малко. За обратно виждане. Не, тя там спря. Това червеното през автобуса, да го виждаш, е пожарна. А тая на Джамбо беше отвратителна. Запомнящо се, но беше отвратителна. О, рекламата ли? Рекламата на Джамбо, да. Мина сигурно месец, докато я чуя реално, но хората толкова говореха за нея, че... Тя си свърши работата до някъде, запомниха я хората, но... Много хора избягваха да ходят там, за да не я чуят на място. Да. То не точно да не я чуят, да не я слушат през цялото време, докато пазаруват. Те рекламите на Джамбо винаги са такива, макар че хората в този магазин го знаят, аз не знам, защото така целят да го рекламират. Защото аз от цялата реклама съм запомнил само това Джамбо, какво долу са рекламирали с него, нали, за каква е била промоцията тогава, нямам идея. И то май беше в средата на лятото, нямаше някаква извънредна. Защото сега пак почнаха този път е Back to School, някаква кампания вече. Сега нормално. Да. И специално като разместят всичко заради поредната кампания, по-трудно си ги намирам. Не е много дразнищо. Разни папки такива, не ги харесвам. Пластмасовите играчки не. Не знам, аз Джамбо въобще избягвам да пазарувам там. Ами доста от нещата не са много добро качество, но специално някои от канцеларските са имали. Тига да е. Сега спираме. Голям зов е на телефона.
се движим сега. Надясно. Не знам, нали, аз TikTok имам. Ако ти кажа, че не съм влизал сигурно 2 месеца вътре, не знам дали ще ми повярваш. TikTok ми беше забавен първи един месец, оттам нататък вече почна да се повтаря едно и също. Надясно. Аз искам да те питам, вярно ли е, Питай. че са забранили да се слагат стикери на стъклата? Какви стикери? Всякакви. Четах някаква новина от преди няколко години, че как забранили стикерите, включително бебе в колата, млад шофьор и така нататък. Някакво изменение в наредба или какво било, или просто са почнали да се заяждат за това. Добре, стикер за гражданската, къде ще го сложа? Стикера за гражданската За са техническия преглед. тези, да. Но всякакви допълнителни, които не са тези задължителните. Добре, тук И имам стикер. И се Този. Този стикер е за... Упс, Не за кофата, надясно. Не знам за задното стъкло, май, че нарушава ли видимостта, нещо такова. И се чудех, ако е на капака, има ли проблем. На капака нямаш никакъв проблем, лепи каквото си искаш. Ама... Но не се ли виждат пък по-добре, ако са на стъклото? Едно и също се вижда. Така ли? Чай сега да видим да намеря кола с стикер. Да ми кажеш дали ще го видяла. Като първо. Тук тази беля имаше стикер, видя ли? Не. Не, вижда ли? Той е мъничкото тригълниче за ново. Добре, дигам. И голям зов. Чудесно, но тук няма къде да се Стой, така. Да, така остави. Малко по-назад и вляво. Той колегата може и да тръгне. По-назад и вляво. Да, така че да не пречим на служебния абонамент. Да, упс. Вляво. Да. За да оставиш място отдясно за другите автомобили. Ако някой реши да влиза на паркинг. И сега десен. Нещо е такова, да. Аз се да оправям. Добре. Ще ти оставим на паркинг. На паркинг не е гъс. Добре. И ръчната.